Днес е вторник. Биткоин се търгува за около $114 400. Пазарът е жив. Биткоин мина над 113 000 по-рано, докато златото и среброто отстъпиха. Явно капиталът се пренарежда. Голямо за кредитите с биткоин обезпечение. Една водеща агенция даде рейтинг B- на компания, която държи трезор в биткоин. Това е крачка към мейнстрим. Но има и предупреждение, голяма експозиция към биткоин и по-ограничена доларова ликвидност. Все пак, достъпът до пазарите остава отворен. В САЩ законопроектът за рамката на криптопазара набира двупартийна подкрепа. Шефът на голяма борса казва, на около 90% сме готови. Ако мине, правилата ще са по-ясни за всички. Политика и регулатори. Доналд Тръмп се готви да избере Майкъл Селик за шеф на комисията по търговия с фючърси. Това може да промени тона към крипто в щатите. И още около Тръмп. Той помилва Чанпенг Жао. А сега Жао и Питър Шиф се канят на дебат биткоин срещу злато. Ще е интересно. Пуканки и спокойствие. От хардуерния фронт, Трезор представи Safe 7. Нов хардуерен портфейл с проверима сигурност и готов за бъдещето дизайн. Повече контрол в собствени ръце винаги е плюс. Технологии. Стартира нова мрежа върху биткоин за по-бързи и ефтини операции, наречена Аркаде. Първи път от години виждаме толкова значим старт в тази посока. Да видим как ще се скалира. И корпоративни хазни. Германската Айфиньо иска да натрупа над 10 000 биткоина до 2027 година. Стават първата компания там, насочена изцяло към биткоин трезор. Амбициозно, нали? Накратко. Цената е висока, правилата се избистрят, регулаторите се пренареждат, а продуктите стават по-сигурни. Добро утро за биткоин. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.